Откривате сезона на Софийската филхармония с напълно разпродаден концерт и ще изпълните, може би, най-любимото произведение на всички времена за пиано, концерта за пиано номер 1 на Чайковски. Има ли вълнение? Разбира се. При мен винаги има вълнение. Има много колеги, които твърдят за тях обратното, но аз не мога да се скрия от това и не искам. Защото смятам, че вълнението винаги е нещо позитивно. В този смисъл, има ли сценична треска Емануил Иванов? Разбира се, винаги. Как се справяте с това? Нямам някакви специални методи, просто човек трябва да се фокусира, да се наслаждава на музиката и това е достатъчно. Концерта за пиано на Чайковски е доста често изпълнявано произведение. Аз знам, че ви имате афинитет към произведения, които са по-рядко изпълнявани, някои от тях изключително сложни. По-лесно ли е или по-трудно да се свири едно произведение, което всеки познава? Според мен е по-трудно, защото когато имаме пиеса като първия концерт на Чайковски, който е записван сигурно вече милиони пъти в всички галактики и така нататък, е много трудно човек да представи прочит, който е наистина оригинален и интересен и който да звучи сякаш произведението се чува за първи път от слушателя. И това е голямото предизвикателство в един такъв случай. Открихте ли нещо ново, докато репетирахте в този концерт? Разбира се, да. За мен е много интересен процесът, конкретно с този концерт, защото аз не съм го свирил от доста години. За последен път, вероятно, е било преди около 9, нещо такова. Така че, когато човек се върне след известно време с напълно различен, може би, мироглед, различен метод на работа, открива съвсем различни неща и аз самият се изненадвам. През 2021 година нашумяхте изключително много с спечелването на един от най-престижните конкурси за пиано. Очаквахте ли тогава да спечелите този конкурс и как се отрази той на живота ви след това? Абсолютно честно, никога не съм очаквал. Това за мен беше просто един опит. Не отидох с някакви огромни планове и надежди и прочее, но то взе, че стана. Тъй, че съм много благодарен, че нещата се развиха. Така, разбира се, след това веднага се случи COVID-пандемията, тъй, че беше доста сложно в това отношение, но слава Богу, нещата се стекоха по сравнително благоприятен начин и получих доста ползи от този конкурс. Продължавате ли да живеете в Англия? Да, даже преди точно една година се преместих в Лондон, преди живеех в Бирмингам. И за сега Англия за мен е едно много подходящо място. Англичаните имат отношение към класическата музика. Как е усещането обаче за България? Има ли публика достатъчно според вас за класическата музика? Разбира се, винаги не си иска и още и още. Но хубавото тук е, че в много случаи, в много ситуации публиката, пред която свирим, тя е с много добри познания за вкус, за музиката като цяло, тъй, че винаги е много отговорно да се свири тук, но същевременно е голямо удоволствие. Има ли разлика между публиките, между другото, в различните страни? Усещате ли различно? Разбира се, защото различни хора от различни етноси, националности и така нататък, различен начин на мислене. В някои места е малко по-резервирана публиката, в други места е много по-екстровертна, така да се каже. Тъй, че това е нещо много интересно на нашата работа, че откриваме тези разлики и тези психологически моменти, така да ги наречем, с всеки един концерт. Знам, че музикантите много пътуват, това е част от вашата професия. И в същото време, както пътувате много рядко ви остава време да разгледате мястото, на което се намирате. На колко места е бил Емануил Иванов и колко от тях е успял да разгледа? Да разгледам не толкова много, макар че винаги се опитвам. Винаги се опитвам да намеря време. Хубавото на това, че съм пианист, е, че не се чувствам задължен да репетирам по всяко време, защото инструмента не е с мен.
което ми дава възможността да се разхождам, да чета, което аз съм много благодарен, че направих този избор преди много години. На времето един пианист ми каза, че тяхната работа е най-сложна, защото всеки път трябва да свиквате с ново пиано. Да. За разлика от другите инструменталисти, които обикновено си носят инструмента, те свирят с един инструмент дълги години. Каква е връзката с различните пиана? Пианото е като жив организъм, като различна личност. Живо същество, с което ти се запознаваш, дали се разбираш или не, това се разбира малко по-късно. За мен отговорът на въпроса е просто да не съм прекалено капризен, защото тогава нещата се усложняват и за мен, и за слушателя. Както казва Святослав Рихтер, пианото е съдба. Каквото и да е пианото, дори да е ужасен инструмент, ние трябва да правим магия на него по най-добрия начин, по който можем. И това може би е особеност на нашата работа. За мен е много забавно да намирам различни неща в различни инструменти и всеки концерт е едно ново запознанство. Вие, между другото, сте един феномен за България специално, не само защото печелите награди, правите хубави концерти, не само защото сте страхотен пианист, който всички харесваме, обичаме, но и защото в България обикновено малките деца, които започват да се занимават сериозно с музика, обикновено отиват в музикални училища. Вие не сте завършил музикално училище. Да. По-лесно ли беше или по-трудно? В много отношения по-лесно. Никога не ми е липсвало нищо, ако трябва да съм откровен. Защото всички познания, които се събират в музикалните училища, аз винаги съм ги набавил и сам и с помощта на моята първоучителка по пиано. Говорим за всякакви теоретични елементи. Камерната музика, разбира се, винаги е била по-малко, защото това е нещо, към което човек има повече шансове, когато е сред едно малко общество от музиканти. Но пък аз имах късмет от ранните си тинейджерски години да се запозная с няколко музиканти, с които винаги сме свирили различни неща. И така че не мисля, че нещо ми е липсвало. И винаги съм имал свободата да избирам сам за себе си репертуара, който свирям, начина, по който се развивам, което не винаги е така в музикалните училища. В тази връзка съвсем наскоро предизвика почти скандал едно желание на Министерството на образованието да намали часовете по музика в специализираните училища за сметка на часовете по общо образование, обща подготовка. Да. Не знам дали го проследихте този скандал. Какво е вашето мнение по тази тема? Това е идиотщина, защото ако това се случи, какъв е смисъл тогава да има музикални училища? Според мен акцентът наистина е в работата върху инструмента. С това това е основното нещо, което ние правим. Разбира се, и другото е важно. Но така се приравняват малко нещата в различните специалности и професии и според мен никак не е ефективен начин на развитие. Следите ли социалния живот в България? Опитвам се, не толкова отблизо, понякога. Понякога ми идва в повече. Какво ви идва в повече? Ето, например, такива случки, като това, за което говорихме. Така че понякога съзнателно се опитвам да страня от всичко това. Винаги ми е било интересно, когато става дума за музиканти, първите стъпки в опознаването на класическата музика. При вас как беше? Препоръчано от родители или лично желание и личен интерес? Да, препоръчано е хубава дума, защото моите родители никога не са настоявали, но те по много деликатен начин ме запознаха с класическата музика, когато бях още на 3-4, например. Но по много деликатен начин, наистина. Така че желанието след това да се занимавам с музика дойде изцяло от мен.
Тоест не е имало никакво бутане, така да се каже, от тяхна страна, за което аз съм много благодарен, защото в някои случаи може да изиграе лоша шега в по-нататъчното развитие. България, за съжаление, е страна, която доста е изпуснала в образоването на младите хора в класическата музика. Ако трябва да се обърнете към тях, или по-скоро към младите родители, защо е важно децата и младежите да се запознаят с тази музика? Важно ли е изобщо всъщност? Разбира се, че е важно. Не само с класическата музика, с всяко едно изкуство, защото се наблюдава тенденцията и в други сфери на изкуството. И всъщност лошото е, че това не е само в България. Случва се на много места и в Западна Европа има такава негативна тенденция. Но нещо, което бих казал на хората на моята възраст, че вече и по-млади, е, че тази музика, тя представя абсолютно всичко от живота, от Вселената по много така жив начин и може да бъде едно много силно преживяване, ако човек наистина е отворен за това и позволи на тая музика да го завладее и да го завихри, както се казва. Аз съм сигурна, че всеки си има любими композитори, включително и музикантите, въпреки че не обичате много да говорите това и обикновено казвате това, върху което работя в момента. Ще избягаме ли от това клише? Кое е любимата класическа музика на Емануил Иванов? Може би най-близка до мен е музиката на 20 век. По няколко причини. Тя е близка по време и начина на мислене на хората от преди 50, 70, 100 години все още не е кой знае колко различен от нашия. Започва да е, но не е това, например, което е между ранния 19 век и съвремието ни. Така че може би това е една причина, поради която съм някакъв специален афинитет към музиката на 20 век. Смелостта, която има в тая музика, дързостта и в много случаи абсолютното скъсване с всякакви клишета и въобще статуквото, което може да се оформи в композирането на музика. Аз го виждам това и в програмите, които правите като рецитали, например. Смелостта и дързостта да избереш музика, която не е толкова популярна. Защо го правите? Може би една причина е факта, че аз имам изключително голямо любопитство и много широки вкусове към музиката като цяло. И смятам, че има една огромна маса репертуар, който незаслужено стои в сянка и трябва да бъде чут от повече хора. Но разбира се, трябва винаги се подхожда в баланс. Затова моята мисия, даже почти е винаги да представям редом с известните и малко по-рядко изпълнявани автори, защото наистина има много музика, която е напълно съпоставима с стандартните произведения. Добре, и на финала погледнете към камерата и кажете на вашата публика и на нашата публика, защо е важно да се ходи на концерти? Важно е да се ходи на концерти, защото музиката е способна наистина да облагородява, да допълва нашия живот по един изключителен начин и защото ни дава преживявания, които са наистина безценни. Има концерти, които всяка една минута е нещо, което може да се помни за цял живот. Така че това е според мен защо музиката ни трябва и защо е необходима. Благодаря.